Добро утро, хора! Лудото момче с вас. Днес мисля да направя един сутрешен влог и съм приготвила изненада за децата. Мисля да взема с нас, да се разходим. Така му си направих едно кафенце. Съм решила да правя закуска на децата, пържени филейки, така че ще монтирам някакви кадри от деня във видео и ще видим какво ще се получи. Честно се. Времено, докато си пие кафето, правя закуските, трябва да взема да пусна 100 парални и седемиална, а и сега се започва това нещо. Какво да виждаш? Вкусни ли са на мама филейките? Heavy. Кое е хеви? Айде вали за вода, бе. Трябва ли да правиш? Ето го бе, иди. Идиш ли? Ето я. Айде. Ето я туристицата. Три шишета? Дай ги на татко ти. Давай така. Оха. Скорото ми! I need a juice. Измисли едно друго. Те са за това. О, палянка. Тати се подготвя. Помятай на камерата, де. Ей, много си не гостоприемен. Да. Да. И то госто принесе, ей сега. Бързо. Айде, сте снимала, давай да вършим. Не се обясняй.
Мрън. Кебабчета, кефтета, за всеки го по нещо. И аз се усмихнете. Добре. Фани смая. Добре. Добре, защо му снимаш и с телефона и с стои? Защото ще имам кадри от двата ъгъла. Добре, защо прекараш постоянно глупости? Едно видео нормално не мога да заснема с такова, да му оставя звука. Прегледах видеята от Кембридж. Стига си свирил така. Голямо виене. Така къща искам. И аз искам така. Свои пати скъпите къщи. Яеш каква къща. Яеш каква къща. И крикет играят. Крикет, голф имаш, голф игри. Никой не чаеш за голф игри. Има една малко мощ, трябва да ги хване. Ники и Кати, може ли да не изчакате малко? Викам аз направо. Те са дресирани вече. Абсолютно. Немаме... Къде отиваш там? Здравей! Твоето? Който е твоето? Който е? Той просто не съм звънял. Да, ми влезеш в кадър. Кога дойде? Колко здрасти, извинявай направо. Ти трябва ли ги събереш всичките? Кой че И от мен добави. И от мен добави. Добави ли? Ясно. Ще имаме бира, така ли? Един му давам. Не се виждам. Не може, не си го различила сила. Няма повече. Няма му дават сок повече. Стига. Ами нямаме повече. Той няма повече. Те по едно на детенце имаше. Нема, Лело. Сега за Кати и за Ник. Ето за Кати и Ники те деца останали. Няма пинанци. Няма. Ще гледате в YouTube.
Десната ръка! Ники е
Танците, песните, хората приключиха. Децата се измориха, ние също. Но това не ни пречи, за да обърнем внимание на нашата градинка, която си имаме тук в Англия. Земеделството не е само в България, ами някой път и българите в чужбина си правиме някакви такива неща, за да може да е хубава и качествена продукция. Мъжът се грижи достатъчно добре, за да имаме хубави, качествени, вкусни продукти. Так, това видео ви е харесало. Ако емоцията, която ние сме живели, е успяла да достигне до вас, харесайте това видео. Ако не сте се абонирали за канала, абонирайте се. Натиснете камбанката, за да получавате още известия. Вие бяхте с Лудото Мамче и компания. Благодаря ви и до нови срещи!